Продажба на акции преди изборите в Америка. С наближаване на изборите през 2020 година, много хора в инвеститорската общност се чудят как те биха повлияли на фондовия пазар. И днес ще ви споделя моето мнение по въпроса. Здравейте на всички и добре дошли отново в Инвестиране с мен, Антуанета. В това видео набързо ще разгледаме тема, която много инвеститори обсъждат днес. Предстоящи избори и какво отражение биха дали върху фондовия пазар. Обичайно при подобни значими събития като това, хората се притесняват какво ще се случи с цените на акциите. Да продават ли, да задържат ли позициите си или може би трябва да купуват. Ако вие си задавате същите въпроси, значи сте попаднали на правилното место. Защото днес не само ще дам отговори, но и ще споделя с вас как ще процедирам спрямо собствения си портфел. Точно така ще ви споделя стратегията, която възнамерявам аз да следвам. Преди да продължим, искам да ви напомня да харесате видеото и разбира се да се абонирате, ако още не сте го направили. Каналът ми наскоро мина 1000 абоната всъщност. Преди няколко дена много съм щастлива, колко бързо се развива, но не се мислете, че ще се отпусна. Точно обратното. Сега ще съм още по-мотивирана да продължавам да споделям нови инвестиционни съвети, трикове и ръководства за стратегии. Нека минем на днешната тема. Ще започнем днес с няколко думи за мисловната нагласа. Да, ще говорим това за поредният път. Много хора са убедени, че успешното инвестиране е свързано с умението да купувате в правилния момент или поне 90% от успеха опира до това. Дори и да има доза истина и успехът ви на 90% да зависи от точния момент, в който купувате. Към останалите 10% от вашия успех спада всичко останало, като това кога да продавате своите акции и кога да задържате своите позиции. Но истината е, че тези хора са в голяма заблуда. Да, знаете кога да продавате и да задържате е също толкова важно. И последните ми видеоклипове, посветени на Тесла, са чудесен пример точно за това. Купих цял куп акции на Тесла, когато бяха наистина много по-евтини, дори когато компанията минаваше през трудни периоди, дори когато пазарът се срина, не се поддадах на паниката и не продадах своите акции. Защо ли? Защото знам кога да продавам. И последните месеци бяха типичен пример за период, в който е по-добре да запазите своите позиции, а не да продавате. И ако разгледаме цените на акциите на Тесла, днес в сравнение с преди няколко години ще се уверите, че решението ми е 100% правилно. Всъщност печелих много повече парички. В случай, че сте пропуснали видеята за Тесла, в което говоря за това, ще намерите линк към него в описанието. Отдолу под това видео силно препоръчвам да му хвърлите един поглед. За да определите кога е най-подходящото време за продажба на вашите акции, всъщност трябва да проучите доста детално компанията отново и да помислите перспектива. Обичайно, когато купувате акции на читова компания, го правите с идеята, че ще задържите тези акции за известен период от време, нали така? И защо го правите? Защото сте дългосрочни инвеститори. Защото идеята зад дългосрочните инвестиции е да намерим успешни и печеливши компании, които ще нарастват в стойност в бъдеще. Така че, ако позицията ви изглежда наистина обещаваща и ако виждате огромна потенциална възвръщаемост в бъдеще, тогава знаете, че сте направили правилният избор. Но не се притеснявайте, не сте единствените, които са измъчвани от съмнения за бъдещето на техния портфейл. Много инвеститори имат затруднения с определянето на най-оптималното време за продажба. Това обикновено се дължи на един от трите фактора – емоции, реклама, притеснение и съжаление. Новини и медийно отразяване, настроение на пазара, конкретни компании получават светлината на прожекторите, докато други остават извън нея, публикации във форуми, YouTube и така нататък. Големи световни събития, пандемия, избори или и двете едновременно, както сме сега. Доста често ще ме чуете да го споменавам в моите видеа. Ако искате да сте успешни на фондовия пазар,
трябва да запазите спокойствие и да мислите много трезво. За съжаление, хората, които се подават на външни влияния, обикновено продават на загуба. Понякога, ако загубата е значителна, може да откаже човек от това да инвестира повторно. И ако питате мен, това е наистина тъжно. Не забравяйте, събитията причиняват временна нестабилност. Новините и медийното отразяване също могат драстично да променят общественото мнение за кратък период. Но фондовия пазар винаги се стабилизира. Ако една компания е успешна днес и нищо съществено не се променя в нея, тя ще продължи да е успешна и утре, след седмица и година и две. Стига да не се поддавате на паниката и емоциите. Може на 100% да избегнете подобен род загуби. Всеки опитен инвеститор ще ви го каже. Всяка грешка, която допускате като инвеститор, трябва да бъде ценен урок за вас. Както в живота, така и на фондовия пазар. Човек се учи и развива от грешките си и с опита. Това е бонус съвет за успешен живот като цяло. Спомните ли си как първоначалната ситуация с COVID разтърси пазара? Всички акции спаднаха значително. Медиите сееха паника, все едно идва краят на света. Хората в интернет изпаднаха в паника, навсякъде цареше хаос. Но когато се случи, когато пазара достигна дъното, цените тръгнаха нагоре и днес цените са стабилни и много по-високи. Да, от неизвестно време, но в крайна сметка цените стабилизираха само за няколко месеца. Много от хората, които продадоха своите позиции по това време, през март, наистина стигнаха до съжаление. Някои от тях може никога повече да не инвестират. И всичко това само защото попаднаха в капана на всеобщата паника. Забравиха, че са дългосрочни инвеститори. Може да станем свидетели на подобни събития и на тази годишните избори. Като всяко значимо събитие, почти гарантирано, и изборите ще донесат със себе си страх, несигурност и съмнения, което ще доведе и до ценови колебания на фондовия пазар. Много инвеститори могат да попаднат в капана на тази несигурност и ценови колебания. Но какво може вие да направите? Да се възползвате от цялата тази ситуация? Ето какво. Най-важното нещо е да не позволявате на медиите да ви влияят. Мислете в перспектива. Намислете какво се случва в краткосрочен план. Мислете дългосрочно. Не бъдете глупави. Не опитвайте да сложите в рамки срокове на тези събития. Не разпродавайте позициите си, за да спасите своята печалба, мислейки, че цените ще се сринат. Ние не правим подобни неща, защото сме дългосрочни инвеститори. Освен това, ако беше толкова лесно, всеки би бил милиардер, нали така? Няма нито един човек, който да ви каже със сигурност какво ще се случи с пазара. Ако някой твърди друго, се лъже. Вероятно, вече сте се сетили какво трябва да направите. Лично аз задържам позициите си. Ако цените на любимите ми компании спаднат, това е добре дошло за мен. Мога да закупя още акции на по-ниски цени. Това са основни неща. Обсъждали сме ги и преди много пъти. Краткосрочната волатилност всъщност е добре дошла за нас. И така, накратко. Не се поддавайте на общото настроение на пазара. Не приемайте съвети от медиите. Не продавайте движени от паниката. Винаги мислете дългосрочно. Придържайте се към избраната от вас стратегия. И така, това е всичко от мен, което имах да кажа за изборите. Думите ми и моята стратегия не са нищо сложно. Това са основни познания и похвати в инвестирането. И все пак знам, че много от вас вероятно се притесняват какво може да се случи. Затова и реших да направя това видео. Както обикновено, ако имате някакви въпроси, оставете ги в раздела за коментарите отдолу. И ако моите видеа ви харесват, не забравяйте да ги споделите и да натиснете бутончето лайк и да го споделите с вашите приятели. Благодаря на всички, че бяхте с мен и ще се видим по-късно. Живи, здрави и много мотивирани!